Здравейте, мили хора, и добре дошли в новият ми канал Мултивселена. Аз съм човек с космополитна душа и страст към търсенето на дълбокия смисъл отвъд очевидното. Каналът, който създадох, не е просто поредното дигитално пространство. Той е жива, дишаща реалност, в която ще съчетаем древна мъдрост и съвременна наука, личен опит и космическо познание. Мултивселена се роди не просто от вдъхновение, а от трансформации, онези житейски събития, които ни разклащат, събуждат и отварят нова врата в съзнанието ни. В този канал за вас ще споделям прозренията, които открих по пътя си. Понякога болезнени, понякога красиви, но винаги истински. Вярвам, че светът, който възприемаме чрез петте си сетива, е само върхът на айсберга. Под повърхността му съществува невидима мрежа от взаимосвързани измерения, енергийни пластове и причинно-следствени нива, които Блаватска нарича казуални и които оформят реалността по начини, които тепърва започваме да разбираме. Какво мога да ви разкажа за мен? Моите интереси са многостранни. От философията и психологията, през поезията и литературата, да чак до астрология, изкуствен интелект, нумерология, кибернетика. Всички тези теми за мен не са отделни. Те са част от една голяма система, един интелигентен организъм на знанието. В поредицата Мултивселена ще изследваме паралелните светове, пространствени нива, казуални структури, свързани с тях и преплитащи се, които са управлявани от универсални космически закони. Какво ги обединява? Аз вярвам, че Бог ги обединява. Онова неописуемо присъствие, което много от нас наричат абсолют, създател или демиург, някои го наричат и творец. Ще се потопим в света на символите и числата, мистичният език, чрез който по-висшите измерения комуникират със съзнанието ни. Доста време съм изучавала астрология. Още от 2000-та година по-скоро. Чрез астрологията ще направим прогнози и ще търсим връзки между небесните тела и човешките съдби. В рамките на канала Мултивселена възнамерявам регулярно да споделям свои астрологични прогнози, базирани на задълбочен анализ на планетарни движения, енергийни цикли и интуитивни прозрения. Астрологията не е просто инструмент за предвиждане. Тя е езикът, чрез който космосът разговаря със съзнанието ни. Аз се надявам тези хипотези да ви вдъхновят за лични открития, вътрешна хармония и нови посоки за всеки, който ги слуша. Ще се запознаем с личности, които черпят знания от по-висши нива, учени, поети, творци, които сякаш се свързват с нещо отвъд времето и пространството. За мен това не е фантазия. Това е прозрение, проявено чрез искреното търсене на смисъл. Ще ви говоря и за личната ми мултивселена, вътрешните ми преживявания, интуитивните ми пътувания, хипотезите, които съм развила през годините на търсене.
Нямам претенции за абсолютна истина, но имам желание да споделям и да търся заедно с вас. Какво мога да ви разкажа за себе си? Моят артистичен псевдоним е Лия. Ако разпознаете гласа ми в това видео, знайте, че това е душата ми. Тя говори с вас. Очаквайте първото ми включване през август, когато ще ви приветствам лично в пътешествията на мултивселената. Благодаря, че сте тук. Това пространство вече е по-живо, защото сте част от него. Добре дошли в моята мултивселена, там където знанието не е граница, а портал. Какво е съзнанието, ако не е портал към безкрайното? Много хора смятат, че реалността е фиксирана, предвидима или ограничена, но моята лична истина е различна. Реалността е пътешествие през пластове на съществуване, където всяка емоция е с някаква честота и се записва някъде там горе. Всяка мисъл има геометрия. Всяко действие е едно послание с скрита логика. Мултивселена не е просто мечта. Тя е моето осъзнато преживяване, което искам да споделя с вас. За мен съзнанието няма граници. То е архитектът на реалностите. Всяко осъзнато същество е като сфера от светлина. Тази светлина резонира с определена вибрация. Когато тази вибрация се изрази чрез изкуство, чрез мисъл или връзка с друг човек, тя се превръща в някакво сияние, в ново пространство около себе си. Представете си свят, в който съзнанията ни не само комуникират, но се преплитат в едно общо поле. Това е мултивселената, за която ще говорим с вас. Промяната е постоянна и именно в нея се ражда знанието. Животът ме е научил, че най-големите уроци идват в моментите на съмнение, на загуба, на пробуждане, на сривове. Чрез болка се осъзнават новите нива на разбиране и точно там е красотата. Този канал е и форма на изцеление, не само за мен, но и за онези, които резонират с това послание. Ще разглеждаме принципите на синхроничността. Тези мистериозни съвпадения, които сякаш ни нашепват, че всичко е свързано. Според мен няма нищо случайно в този свят. Всяко действие, всяка мисъл е синхроничност. Ще навлезем в теми като енергийни мрежи, вибрационни ключове и мисловни формули. Как чрез съзнателното наблюдение можем да променим пътеките на собственото си съществуване. Също така смятам да говорим и за бъдещето. Бъдещето, в което изкуственият интелект, квантовите технологии и човешката интуиция се обединяват. Каква е ролята на изкуствения интелект в еволюцията на човешкото съзнание? Дали то е огледало? Дали е помощник или провокация? Това са въпроси, които нямат еднозначен отговор. Но ние ще ги зададем.
За мен знанието не е власт, то е служене. И ако поне една душа се докосне до себе си чрез думите ми в моя канал, значи съм изпълнила предназначението си. Защото истинската трансформация не идва отвън, тя се пробужда отвътре. Споделянето за мен не е просто действие, то е зов, който идва от най-дълбоките пластове на моето съзнание. Всяка мисъл, която озрява вътре в мен, всяко усещане, което преминава през душата ми, носи в себе си вибрация, която копнее да бъде чута. Силно вярвам, че когато една душа изрече истини, дори и тихо някъде по света, друга душа ги разпознава като свои. Това желание да споделям не е егоистично, то е дълбоко човешко, духовно и чисто. Чрез думите ми изграждам мостове не от думи, а от разбиране. Хората, които ме слушат, вие не сте просто публика. Вие сте част от моето вътрешно пространство, от емоционалният ми свят. Всеки, който чуе тези мисли и ги съпреживее, става съсъздател на реалността, в която сме заедно с мен. Вашето присъствие, вниманието ви, съпричастността ви означават всичко за мен. Те не просто ме вдъхновяват, те ме преобразяват. Заедно с вас избирам да споделям. Заради вас вярвам, че всяка дума, произнесена от сърце, има силата да променя светове. Благодаря, че сте тук. Благодаря, че ме чувате. Благодаря, че сте част от тази необятна мултивселена, в която дишаме заедно.